Намираме се в, така да се каже, в кабинета на треньорите на баскетболен клуб Чавдар. Пред нас е господин Лъчезар Диков. Повода за срещата ни е една равносметка по средата на сезона на баскетболен клуб Чавдар. Здравейте, господин Диков. Здравейте. За първия полусезон, така да го наречем, мъжете на Чавдар Троян нямаха загубена среща. Но от януари месец насам вече имаме три. Как ще го обяснявате? Ами до момента за мен е сезона успешен, въпреки, въпреки загубите, които се натрупаха тук в последно време. Домакинската загуба от Бавни и Яростни. Сега за мен е отбора на Бавни и Яростни така показа доста приличен стил на игра и ни биха. Нали, има си причини, сега да не влизам в подробности. И не мисля, че е нужно. Загубата в Русе дойде малко изненадващо, но ние там не бяхме в пълен състав. Факта, че играхме без Ради Кочев, без Цецо Острев, така малко ни затрудни да играем и да покажем това, което можем като потенциал. А пък за купата вече си бяхме надиграни, въпреки че направихме доста добър матч, доста силен матч. Всеки, който е гледал матча, дори така получи поздравления за начина, по който сме играли, но има си реалности. Все пак отбора на Showtime от Варна реално е по-добрият отбор и те заслужиха да се класират по-напред. А грешките в точно този матч при нас не са или преследите, защото такова нещо се получи и мъж? Не искам да влизам в никаква дилема с грешките. В Русе се получи една грешка, която общо взето даде предимство на отбора, но за мен тези грешки са част от играта. Не се чувствам ощетен за матча за купата с Showtime, нали, малко пресилено пето лично нарушение, което извади от игра Ради Кочев, но не мисля, че това е повлияло на крайния изход. А как ще ни обясните безупречната игра до сега, нали, почти безупречната, на Dream Team, на чичковците, както ви казваме ние? Те до сега нямат загубена среща. Dream Team е един много хубав и много приятен отбор, който се сформира тук тази година. Това са любители. Те се събират, водят си тренировки тук в залата, ходят, участват. Значи при тях състезателния елемент със сигурност не е на първо място. Но пък просто така им се случиха нещата на отбора, че играят до момента са без допусната загуба, което е хубаво, което на тях им носи едно голямо удоволствие. Аз постоянно съм с този отбор и сме така приятели, с много близки взаимоотношения. И много се радвам на тяхната енергия, която дават за клуба като цяло, защото все пак там има спонсори, има родители, които децата им играят в школата. И те общо взето ходят и се забавляват. И хубавото е, че с това забавление и показват добри резултати. А какво се случва с детската детско-юношеската школа в баскетболния клуб? Ами какво се случва? С включването на Цецо Острев, нали, тук да помага в работата в школата, мисля, че нещата върват доста добре. Имаме 4 представителни отбора в мъжка част, което не е никак малко. До момента общо взето всички отбори се представят на ниво, с изключение може би на 16-годишните, които така, нали, има още какво да се желая от тяхното представяне, но мисля, че до края на сезона ще си подобрат играта и ще се подобрат и техните резултати. А сега сегашните момчета, които са 16-годишни, ю 16, дали ще влезат в мъжка отбор? Разбира се, просто въпрос на време. Още от есента със сигурност 3 или 4 момчета, те и в момента са в ростера. Но просто за сега тази година, нали, за разлика от миналата, разполагаме с по-широк състав и затова те не намират място.
не намират място в мъжки отбор, но пък те си имат достатъчно календар в тяхната възраст и затова не влизат в мъже. Иначе от есента поне 4 човека от 16 годишния отбор ще вземат участие в мъже. А някакви обективни причини да имате оплакване спрямо база, спрямо условия за спортуване? Това съм го казал още от първия ден, когато съм дошъл в Троян. Тук базата е в много лошо състояние. Не отговаря на никакви условия, на никакви критерии, на никакви изисквания. Такива са нещата. Това ни е мечтата тук на тези, които се занимаваме с баскетбол. Да се изгради тази много функционална зала, за която вече много се говори. Доколкото знам, вече има и някакво развитие там по строителството, по изграждане на инфраструктурата до мястото, където ще бъде построена залата. Има нужда Трояно спортен обект като такава зала и се надявам тук в близко бъдеще да станем свидетели на това изграждане. Завършък на нашия разговор, какво бихте казали? Ами какво бих казал? Да сме здрави и да продължиме да работиме с тази енергия, с това желание, което сме го направили до момента. Да виждам залата така да е пълна с деца, които имат желание да тренират, да спортуват. Резултатите мисля, че ще си дойдат с времето. Благодаря и лек ден.